Търсите ли си смартфон, който разполага с абсолютно всичко, за което някога бихте се сетили и го изпълнява елегантно и успешно? От LG смятат, че са намерили телефона за вас. Здравейте, приятели! Аз съм Станислав, а това е видеоревю на LG G4. Телефонът е предоставен от слушалка.com. За повече информация за цената, номер за поръчка и всичко останало, посетете техния уебсайт. На външен вид нещата изглеждат впечатляващо. За 2015 смартфонът е запазил познатия външен вид от компанията, като формите и дизайна изглеждат познато. Разполагаме с голям и рабат корпус, от който лъха стил и качество. Устройството изглежда класно и ме грабна още от първия допир. Коженото покритие изглежда уникално и е много удобно за държане. Малкото лого G4 в долния ъгъл пък е изключително готин детайл, който ми напомня за маркировката върху бъчите с марково вино. Това прави и телефона да изглежда като един скъп и бутиков продукт. Иначе като цяло изработката е чудесна. Бутоните отново са на гърба, като са доста удобни за натискане и имат отчетлив ход. Тялото пък е леко извито, за да е по-удобно за работа. И наистина, макар доста големите си размери, телефонът пасва супер в ръката и е доста лесен за разнасяне. Като цяло всичко изглежда страхотно, а ергономията за толкова голям смартфон е отлична. Отпред разполагаме с огромен 5,5 инчов дисплей. Формата му е леко извита, което го прави по-лесен за използване. Работата с него е истинска наслада. Впечатляващата 2К резолюция, новаторската Quantum технология и чудесното цветопредаване спомагат за изключително красива, детайлна и ясна картина. Големият размер и леката извивка пък правят екрана идеален за всекидневно сърфиране. Хардуерът на телефона също впечатлява и е в крак с модерните тенденции. Snapdragon 808 чипсет, Adreno 418 графичен ускорител и 3 ГБ RAM. Стандартният пакет за флагман на голяма компания. Батерията е доста големичка – 3000 мАч. Това я прави доста издръжлива, дори при по-сериозна употреба. В допълнение, гърбът на G4 е сменяем, т.е. винаги можете да сложите резервна батерия. Също може да добавите и карта с памет, ако вградените 32 ГБ ви се сторят малко. Всичкото това захранване и мощен хардуер могат да означават само едно. LG G4 работи изключително бързо. Колко бързо? Ами понякога имам чувството, че телефонът предвижда кое приложение съм намислил да отворя и започва стартирането му. Така и веднага след допир приложението вече е визуализирано. Интерфейса от своя страна е познатия от LG, наложен върху Android. Софтуера продължава философията на дизайна на телефона. Стилен и функционален. Разполагаме с интересни добавки от LG. Например, може да стартирате и управлявате малки приложения, чието размер и прозрачност да променяте. Друга готина екстра е разделянето на екрана на две за по-ефективно управление на приложенията. Но това, което най-много ме грабна, е колко податлив на промени е интерфейса. Ако обичате да експериментирате с стила и изгледа на устройството си, това е телефон за вас. Можете да променяте големината на клавиатурата, която между другото е супер удобна. Да сменяте вида, последователността и дори броя на бутоните в долната част на екрана. Да избирате бързите настройки в нотификационната лента и дори да променяте иконките на приложенията отново изцяло по свой вкус. Всъщност можете да променяте толкова много неща, че за 15 минути да превърнете интерфейса в коренно различен. Така всеки може да промени дизайна по свой вкус и да направи изживяването при всекидневна работа истинско удоволствие. За последно запазих камерата. Първо, ако това не е най-красивото покритие на сензор, то тогава не знам кое е. Второ, това е не само красив, но и много качествен 16 мегапикселов сензор, който, допълнен от лазерен автофокус и LED светкавица, произвежда брилянтни снимки. Интерфейсът е прост и лесен за употреба.
Ръчният режим на снимане пък е най-добрият, който съм ползвал в смартфон. И всичко това ще ви позволи да правите уникални снимки. Просто всеки кадър, който заснемате, става изключителен. Детайлно, ярко и сравнително точно. Камерата улавя всичко почти съвършено. В интерес на истината с G4 направих снимки, на които не вярвах, че е способен телефон. Предната камера също е страхотна, но внимавайте с обработката на LG, за да не изглеждате гримирани, когато всъщност не сте. Като цяло, камерата на G4 просто ме изуми. LG G4 е смартфон, който се опитва да предостави на потребителя абсолютно всичко, както в хардуерно, така и в софтуерно отношение. И до голяма степен успява. Той върши всичко по един впечатляващ начин и кара собственика да се чувства сигурно и уверено. Това заслужено го прави и един от най-желаните смартфони за тази година. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала ми с бутона под клипа и дайте палче нагоре, а също така в коментарите може да кажете кой телефон очаквате да видите в следващото видео. Това е за сега. Чао!